Днес ще играем Mobile Kick. И нека да започваме. Нашият отбор ще е в Португалия. Или пък вече съм била с него. Нека бъде Португалия. Така. И започваме. Това е епизод 1, аз съм Тока Бум-Бум. Ще играем на дуспи. Сам на дуспи. Не, пропусна. Не. Играем срещу Турция. Ренато Санчес може би ще вкара. Играем срещу Турция, са по-силни от нас. Вече сме 1-1. Супер. Че спасих. Нани също може да вкара. Ако иска, ама не може да вкара, защото не иска. Много схубава с тия сините очила. Сега пак си носиш като малко честно. Сега Кристиано Роналдо, надеждата на отбора. Yes! Роналдо вкара. Нека видим дали Патрисио ще спаси. Не спаси. Сега е решаващият гол. Да! Трябва да спаси. Yes! Победихме. Отново ще играем до края на Евро 2016. Дори да сме 2017 в момента. Браво! Добро начало. Ренато Санчес, давай. Браво. Сега Патрисио дали ще спаси? Не спаси. Нани, давай, Нани. Браво на теб. Давай, Патрисио. Не. Кристиано, давай, Крис. Браво, Роналдо. Решаващите. Не. Силва, давай. Не. Повторя. Не. 4. Само Силва пропусна и щяхме да победим. Чао, хора, до следващия път. Абонирайте си, харесвайте видеото ми. Чао.